по пантофи. Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм Мира, започва семейното ни предаване. Днес по пантофи ще си говорим за четенето на книжки. Кое е по-добре? Детето ви да изгледа Спящата красавица на анимация или вие да му я прочетете? Сигурно ще си кажете, аз не мога да чета като професионален актьор, не мога да се състезавам по привлекателно с нарисуваните герои, така че може би по-добре да му пусна филмчето. Да, ама не. По-добре е вие да четете. Това е нещо, в което са абсолютно категорични всички специалисти. Няма нищо по-важно и по-хубаво, което можете да направите за децата си, освен, разбира се, да се грижите за физическите им нужди, от това да им четете на глас лично. Децата и книжките – това е една много специална връзка, която започва да се създава наистина от бебешка възраст. Сигурно сте виждали, а сигурно сте използвали за своите деца тези малки сгъваеми гумени книжки, които детето мачка и си играе с тях във ваничката, докато се къпе. На тях има нарисувани животинки или цветя, растения, плодове. Те са шарени и детето обикновено ги лапа и мачка, почти никога не ги възприема като книжки. Но те съществуват и са част от живота му. След това, когато малко порасне, идват онези шарени книжки, направени от страшно здрав картон и подвързани по много здрав начин, които издържат на сериозни силови натоварвания, защото детето наистина повече ги хапе, дъвче, дърпа, къса, хвърля, скача отгоре им, отколкото да ги чете, но те отново са част от живота му и понякога то знае наизуст на всяка страница какво има. След това идват онези прекрасни платнени книжки, които се появиха напоследък, буквално произведения на изкуството, направени от сръчни майки или баби, които са с джобчета, копчета, връзки, най-различни хитроумни лепенки, приспособления. И с тези книжки децата придобиват практични умения. После идват, разбира се, книжките с кратки истории и много картинки. После идват книжките с малко по-дълги истории и по-малко картинки. И накрая се стига до книжките, които детето ще чете само. Но те са част от живота му. Защо е по-важно вие да четете, отколкото да пуснете анимация със същата история? Защото вие прекарвате време с детето си. Това е първата причина. Може да не сте кой знае какъв четец, но въпреки това, вие сте гушнали детето в леглото, то чува гласа ви, усеща топлината ви, дори биенето на сърцето ви до себе си, толкова сте близо едни до други. И чува гласа ви, който го потапя в някаква фантастична история. Няма нищо по-хубаво от това. Не се поддавайте на изкушението да оставите детето на електронната бавачка, както се наричат екранните приспособления, на които вървят нон-стоп шарени картинки, защото така късате връзката с детето си. А докато му четете книжки, вие я изграждате. Животът събран в едно интервю. Живот – джобен формат. Вие слушате Радио 316, продуцирано от Световното адвентно радио. Друга хубава причина, поради която вие трябва да четете книжки на децата си, е това, че развивате тяхното въображение. На екрана то вижда Спящата красавица така, както е нарисувал художникът, както си е представил режисьорът на филма, и тя остава завинаги в съзнанието му точно такава. Но когато вие му прочетете приказката за Спящата красавица, неговото въображение ще я нарисува. След време този образ ще се промени. След време отново ще се промени. Но когато стане голям човек, то ще помни всички образи на Спящата красавица, които са минали през главата му, и те ще са го обогатили.
Освен това, четенето на книжки обогатява речника, развива речта. Дори бебето още да не може да говори, то помни и знае това, което сте му казали и го разбира. Шарените книжки стимулират зрението, стимулират разпознаването на цветовете. Учат детето да помни форми, цветове. Знаете, децата обичат да разгръщат една и съща книжка по 100 пъти и знаят на всяка страница какво има и много често издават звуците на животното, което е нарисувано на тази страница. И го правят по безброй пъти и очевидно им доставя удоволствие. Разбира се, специалистите казват, че когато минат годинката, вече към втората, третата годинка, момченцата и момиченцата се различават в своите вкусове за книжки. Момчетата обичат повече книги свързани с екшън, с имитация на звуци, с движения, дори с вдигане на шум. А момиченцата обичат книжки с по-шарени илюстрации, истории свързани с повече емоции. Просто трябва да подберете правилните книжки за децата си. Всички обичат животни, всички обичат плодове, всички обичат красиви неща. Освен това, постепенно с четенето на книжки вие започвате да преподавате морални уроци на децата си. Обяснявате защо някой от героите не е постъпил добре и защо другият е постъпил по-правилно. Това е времето, в което вие запознавате децата си и с Бог. Това е времето на детските шарени библии, в които библейските истории са описани повече с картинки и те ги научават. Научават за грамадния Самсон, за Давид и Голиат, научават за бебето Мойсей в кошчето и тези истории остават в съзнанието им завинаги. Тоест, не пропускайте времето да четете на децата си, не се скъпете за него, не си повтаряйте на ум колко други неща можехте да свършите, вместо сега да седите и да четете за 605 път една и съща история. Вие правите неоценимо нещо за децата си. Така че ви насърчавам, четете им, защото така един ден те ще започнат да четат. Сами ще обикнат книгите и тогава няма вие да им четете. А знаем, четящите хора, това са най-качествените хора. Направете го за децата си, насърчавам ви от все сърце. Това беше от мен за днес. До чуване, до следващия път.